Божелюбна. Уважаеми зрители, преди да преминем на европейската тема, ще завършим още малко с българо-американските отношения. Тук е момента да попитам професор Алтънков. Господин професор, наблюдавахте през изминалата седмица така наречената сага около решението на Държавния департамент да наложи по-точно да на то черен печат ли се наказва да анулира евентуално виза, отказ от виза, да, на наш съдия от специализирания съд. Да, влиза в черен списък. Да, как коментирате вие тази работа? Малко така усмихнатата посланничка, която всички така я носихме на ръце, изведнъж така скръцна с зъби и без много доказателства, изведнъж посочи с пръст един български магистрат. Според вас... Те не са направили някакви постъпки американците да го изтеглят в Америка, да го съдат. Чакайте, те още. Те само казват, това оставаш. Не, те казват, този човек не ни трябва. Добре, тогава защо ние пък... Не само той. Има, може би, над 500 души, които са... Ама сигурно, разбира се. Сега, да, ама интересно... От Държавния департамент зависи дали да обяви името на тези хора, да, или на този, да, човек или не. Те са решили в този момент, сега в България, да обявят името на този човек. А визи си отказват непрекъснато. Мисълта ми е следната. Вие помните на времето Илия Павлов беше станал американски гражданин. Сега разбрахме, че Васил Божков е американски гражданин. Защо към то тип хора не са толкова строги американските власти, а изведнъж посочиха този съдия? Според вас? Еми, доколкото знам, Васил Илиев никога не е бил съден. Или... Васил Божков? Не, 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 за, нали, за Илиев говорим. А Илия Павлов? Илия Павлов. Ама помните ли как му върнаха? Илия Павлов не е бил съден. Не е съден. Ама непрекъснато тук помните какви баталии бяха. Бяха стрелби, бяха убийства, бяха... Пощо жена му беше изпратила, мисля, $15,000. А, и му ги върнаха. Което беше отношение, да. Отношение беше. Не, бе, въпросът ми е този събирателен образ на олигарси, на малко... криминални типове в Америка някак си върват. Помните изказването, не си спомням на кой президент беше, който за, по повод на Нориега беше се изразил кучи син, но наш. То тръгна от Тито тая работа. Мисълта, той кучите, е разбойник и много лош, обаче наш. Кучите синове нашите изведнъж станаха техни. Не, аз не искам да кажа, аз нищо не разбрах за този съдия. Вероятно имат някакви данни. Не може така, нали, да се обвини някой, но не беше ли редно да бъдат показани тия данни? Е, показани кому и защо? Ами, защото българската общественост доста любопитна. Българската общественост е много любопитна. Да, долу. И българската общественост настоява, тя има цял списък от хора, които трябва да предхождат неговото име. Да. Обаче те не са Държавния департамент, нито са американска. Ами вижте, какво малко, служба. Малко някак си излезе така, че щатите ни казват за да свършим нещо, което не ни казват за какво, за какво става въпрос. Никой не кара българските власти да, му, да го сложат съдията, да, в затвора. Така е, обаче да министърът на правосъдието каза този човек да бъде отстранен веднага. Какво значи това? Еми, това става проблем за българските общества. А, добре, ясно. Сега, това е. Желев, вашия коментар. За мен е нещата на базата на това, което знаем. Да. Това е чисто политическо решение. Така. В никаква корупция не може да бъде обвинен ей така този Миталов съдията, защото няма конкретни данни, че примерно той е получил огромна сума, да, и много скъп подарък в замяна на услугата, че е пуснал Малинов да отиде в Москва да си получи ордена. За мен, ако има такива доказателства, СРС-та, свидетели, че той е получил от Москва или от тук, от някаква проруска организация, пари, подкуп, окей. Някъде между под сурдинка се каза нещо, че имал три апартамента. И толкова. Три апартамента имат поне 50 000 души в България, а може и повече. Да допуснем, че е взел пари. Заради услугата. Да. Или пък нещо друго. Те скъп казват, подарък. Да, скъп подарък или пък влияние. Не знам какво се разбира под така, влияние. Така. Защо не се каже това нещо?
първо, американците не са длъжни. Вие това го знаете. Не са длъжни, да. Когато откажат виза, а това е нещо подобно забрана за влизане. Като откажеш виза на кандидат да пътува за щатите, това означава, че той няма право да влезе. Значи случаите са идентични. Те могат да не дадат никакви обяснения за отказ. Защо го обявяват тържествено и ни карат да чакаме 3 дена? Ами, чакайте сега. Да, да. Всичко съвпада с два други момента. С два други момента. Аз чакам. Чакат тук елита. Елита чака да бъде обесен някой. Вие много добре го знаете. Да, аз се правя на луд в момента. Точно. Да. Сега, добре. Изгонените двама шпиони. Така. Отравянето на Емилиан Гебрев. Да, Скрипал. Да. Така, историята с РС-тата на генерал Стойков, да. Командващия ВВС, оказа, че инспектората на Военното министерство е препотвърдила резултатите от проверката, че при поискане от оная комисия въпросният генерал е предоставил всички искани документи за назначаването на втора длъжност на Десислава Радева. Еми, всичко стана в течение на 5-6 дена и за мен е ясно на къде е... Ясно, и на нас не е ясно, но все пак трябва да питаме. Нали? Затова сме журналисти. Аз ще ви дам един много така очевиден пример, който напомня на Амиталов. Съдът пусна Бенчо Бенчев да се лекува в Турция до 1 април. Значи, оня го пускат да му връчат орден, а па това, който беше тук уличен и вкаран в затвора заради това, че е правил контрабанда и извеждал мафиот, го пускат в същата тая Турция, която го профилактира 3 месеца, го разпитва, източи всичките тайни и ние без никакво, така бих казал, съмнение, го пускаме пак в Турция да се лекува. Еми, мити очите. Да, те бяха двамата. Значи, вижте, да. За един обаче скандал и това за Бенчо няма никакъв проблем. Както иде да свършим, защото пак ви казвам, това беше извънредно. Минаваме на европейската тема. Господин Чеков, виждате какви са нашите балкански нрави тук. Не се усмихвайте. Така е. При нас съдебната система е дела тонка, е, както такава казват. Такава паежина тук. Да, руснаците. Занимавате се с такива леблеби, които са ми непонятни. Еми, така е. Когато така е. Под носа ви има военни маневри в Мраморно море от френската флота и гръцката. Така. А вие се занимавате с леблеби. Защо са тия маневри? Кажете сега. Тези маневри са заради Турция. Турция ли са? Разбира се. Да, да. Защото няколко пъти турски кораби на военни навлезаха в пространството на Кипър и французи и гърци ги изпъдиха. И беха на косъм да се сблъскат, защото, знаете, спора за газовите залежи около Кипър. Но нещата стават все по-натегнати най-вече между Франция и Турция, между несъвместимост между Ердоган и Макрон, който изглеждаше много крехък човек в началото, но майче е по-жилъв, отколкото го мислехме, защото самолетоносача Шарл де Гол е там и се движи около либийския брак и наблюдава какво става, защото Ердоган показва едно лицемерие във всички международни институции, където подписва договори за невмешателство в военни действия, а фактически не го спазва. И само Франция го разобличава. Одеве си говорихме, един кораб с джихадисти и оръжие с танкове пристигна в Триполи натоварен от турската армия. В полза на измисленото правителство от ООН в Триполи на Ал-Сараш. Защото генерал Хафтар напредва и е обсъдил Триполи. Сега, този кораб беше проследен от Франция и се отбива в Италия за ремонт или го принудиха да се отбие и е арестуван. Част от персонала се предаде и
и предаде цялата информация за съдържанието на кораба и фактически Турция беше обвинена за намеса. Ердоган побеснява заради това нещо. Обвинява Франция в същото време, че тя помага на Хафтар. И нещата са изключително обтегнати в това отношение. Да. Конференция след конференция, която не дава нищо. Но Турция с имперски интереси, понякога си викам, добре, че в България няма газ и петрол, защото ще му даде повод да дойде. Макрон се опитва да стане фактор не само в Европа, но и на Балканите. Знаете за онази среща, която с активното участие на Франция се състоя преди време за така наречения малък Шенген, където бяха Сърбия, Косово, Гърция и Франция, която разсъждаваха как да решат проблема между Косово и Сърбия, и Албания беше намесена. Оказва се, че той говори много добре на сръбски. Кой? Макрон. Макрон. Ето това е интересно, да. Не го знаех това. Той говори 25 минути в на сръбски. В скупщината на сръбски. Браво, ето това е също. Аз това не го знам. Неподозирано, да. Значи има някакви роднински. И похвали сърбите, традиционни съюзници. Да, обаче им каза за Европа не. И така нататък. Най-открито. Не, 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 не за Европа. Каза на Северна Македония и на Албания. Не, не, сърбите каза. Не, сърбите си върват. Не, не, той каза, на сърбите не сте готови. Аз съм слушал речта му. Да, но те върват от 2014 година. Те върват, ама опреха до нас, ако ние ги пуснем, ама ние малко... Те не върват, защото те нямат мирен договор с Косово. Границата не се знае къде е. Между Македония и Сърбия границата не се знае къде е. Нали? Добре. Нищо не е ясно там. Цялата работа е, че няма как да влезят в Европейския съюз, ако не са в НАТО. Това не е верно. Това не е верно. Няма начин това. Финландия не е в НАТО, е в Европейския съюз. Австрия също. Не е в НАТО, е в Европейския Финландия, съюз. Това Австрия, са български такива Финландия, интерпретации. Австрия, не, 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 това са двете изключения. Ами изключения не, има. Не, не. Да. Австрия има специален мирен договор с Съветския съюз в края на войната. Знам го, този мирен договор. Германия няма мирен договор. Франция беше напуснала НАТО и беше в Европейския съюз. Австрия не може да влезе в военен съюз. Нито Финландия. Това са последствия от войната. Да. Именно. Обаче Финландия също. Дегол изключи Франция от НАТО без да напусне Европейския съюз. Не, не е изключил Франция от НАТО. Той махна главната квартира, която беше в Париж. Кой спъди всички американски? След това вече пак се върна. И сега Макрон каза, че НАТО е умрела организация. Да, разбира се. Така, добре, да не влизаме сега. Дайте европейската... Как не, тази организация е в абсолютна криза в момента. Как и Ердоган е доказателството за това нещо. Не е в НАТО. Ма не само Ердоган и Путин, той като усетат слабостите на тези тук организации, те не бързат да се намесат. Виждате какво става в Сирия, но това ще бъде в третата част. Да кажем няколко думи за европейската активност в момента, след като, знаете, Великобритания напусна вече Европейския съюз. Наши активисти често ходят до Брюксел. Оня ден беше главният прокурор. Шефката на Социалистическата партия Корнелия беше там. Изобщо да, премиера беше там. Обсъжда се рамката на бюджетите. Ще има редукция явно на новите европейски фондове. Успяват ли лидерите на Европа, големите играчи, като Макрон, за сега все още и Меркел, но тя утре, други ден ще напусне, да се ориентират господин Чеков след напускането на Великобритания и кой ще играе лидерска роля според вас в бъдещето? Аз, между другото, по-се интересувам икономическа активност на Съюза, не толкова политическа, защото България би трябвало да се интересува от икономиката преди. И те са свързани тези да. Неща. Е, да, да, ама ние можем да лавираме политически. За това сме добри. Но за икономиката, знаете, Макрон ни ограничи по линия на превозвачите. Имаме удари от всякъде. Какво може да се очаква сега за по-малките страни с новата рамка на бюджета, която е 7 годишен, майче? Аз не съм евродепутат и не съм не, в тайните на Брюксел. Как го чувствате? Ами, чувствам, че ще има минус, да. Минус 20 милиарда. Това е Англия. Е, това е минус, да. И то минус кой ще милиарда. Запълни тази дупка? И повече от 20 милиарда е отношенията търговските с Англия. Сега този Джонсън, който също играе някаква мъжка роля и размахва пръст и умък,
навсякъде. Е, това, както казахме, модно сега. Обаче 65% от търговията на Великобритания е с континента, между които 10-15% са с извън Европейската общност и 45% са с общността. Следователно, той е този, който зависи повече от Европа, отколкото Европа от него. Всичко това води към някаква стагнация, първо, на първо място, Германия. И в това отношение показателите на Франция са по-добри от немските. И много предприятия от Лондон се преместват в Париж. Между другото, излизането на Великобритания, професоре, може ли да се смята като реабилитация на федералистите в Европа, които сега са така окуражени, защото Великобритания пречеше на тази федерализация, на тия щати, така да се каже, и сега като излиза, може би там ще се засилят тези настроения. Еми, бъдещите развития в Европа ще покажат дали Англия е била действително спирачка към по-нататъчното интегриране на Европа, нали, което вие деликатно наричате федерализиране. Сега като е няма Англия, Европа е съвсем свободна да се федерализира колкото се иска. Това няма да стане, вие го знаете. И то няма да стане не заради това, че има английска утайка, английско наследство в Европа, а чисто и просто противоречията между отделните страни членки са достатъчно, от такъв достатъчен характер, за да предотвратят едно по-дълбоко интегриране. Добрите новини, нали, това са лошите, добрите новини бяха съобщени днеска сутринта, че официално Полша е петата по важност страна в Европа. Нали? С отпадането на Англия. Още Чърчил, Бог да го прости, казваше, Италия и Полша винаги са проблеми в Европа, понеже не се знае. Не да, и Боже да се... Коя от тях е най-малката от големите и коя от тях е най-голямата от малките. Така че... Не дай Боже сценарий, в който България да се окаже най-важната в Европейския съюз, която да затвори завесата, както викаше накрая. Ние последни ще напуснем, ако нещо се случи европейски, защото ние имаме най-големи ползи. Поне в тая част на Европа не може да се отрече една, ако не пивотална роля на България, поне една роля на един непреодолим фактор, нали? Незаобиколяем. Не може почти нищо да бъде разрешено на Балканите, нали, включително Западните Балкани, без съгласието и участието на България. Не съм много съгласен, защото аз специално съм, корена ми е до Преспа, до Преспенското езеро и гроба на цар Самуил, единственият гроб на български цар известен, нали, ние там бяхме изключени от договора в Преспа, нали. Вие казвате, без България не може. Аз казвам, без Гърция не може. Най-трезво мислисто, нали? Добре, господин Желев, между другото, в общия дискурс имаше поставен беше въпроса през изминалата седмица и за бъдещето на нашия лев. Стигнаха депутатите до някаква, бих казал, развръзка. Решено беше да се успокоим, да не сменяме евро за левове. Ще питам след малко и Божидар за първите реакции, когато Франция възприе еврото, защото аз имам така сигнали. Вие смятате ли, че всичко е решено, като си има предвид, че Стив Ханке оня ден пак е казал, че не трябва да приемаме еврото? И отговор от Горанов, че той не е прав, такава опасност няма, че Народното събрание е гарантирало, но до кога е гарантирано? До кога? Докато влезем от чакалнята в парадната зала. А после? Ама самия Горанов каза, че това е гарантирано именно до този момент. До този момент. Да. А след този момент? А оттам нататък не е гарантирано. Тук е отговор на въпрос. Разяснете го, какво може да се случи какво после? Може да стане? Това, което говорих и миналия път, коментирахме, всичко зависи от много други неща. Никой няма... предвид, понеже говорим за излизането на Англия и финансовата тежест за нас всички. Намаляването на кохезионните фондове. Да, всичко. Европейската инвестиционна банка съобщи, че коренно съкращава всички програми за развитие на региони, трансгранично сътрудничество и т.н. Обаче,
Всичко се прави сметката без кръчмар. От сега ви казвам, това, което днеска е като реални факти и прогнози, буквално след 3 месеца ще стане на пух и прах. Усещате ли какви поражения за световната финансова икономическа система ще доведе вируса китайския? Ни просто, аз го усещам, скъпи приятели, какви страшни неща ще станат, не като смърти, като загуба на хора, финансово и всичко е парализирано. Туризма е умрял, въздушните съобщения са умряли, търговията е съкратена 3, 4, 5 пъти. И всички заводи в Китай са спрели. Ужас, парализа. Да, да. Това е. И тя те първа почва тази криза. Ние ще я усетим след 3, 4, 5 месеца. И Европейския съюз ще я усети много. Божидаре, как премина Франция кризата с еврото? Защото все пак ние свързваме лева не само като валута, ами като национален символ. Нали? Герб, знаме, лев като валута, не толкова колкото като символ. И би трябвало поне най-едно допитване да имаше с една подходяща пропаганда до българите. Именно това за 7 път видим как вие обсъждате неща, които са важни. Всичко е важно. Обществото се вълнува, спорове, всякакви идеи. Във Франция нямаше такова нещо. Дадаха 3 месеца или 6 месеца. Франка се превръща в евро. Имаше спорове за името, нали, как да с Германия. Но изведнъж... сравнение с немската марка, франка, колко беше? 5,60 и нещо, 1 евро. Да, тук около се въртеше тогава. Да. Тук имало гости, сега искам да ви кажа, от Германия, които казаха, че са скочили цените на първо време в Германия. Цените скочиха някъде, но ми се струва, че не навсякъде. Да. Но във Франция няма този спор, който се води тук. Защото си изхожда там на високо са ниво. По-високи, да. На високо ниво бюджета, семейния бюджет. Оттам си изхожда. Има 3/3. Една трета за покрив, една трета за храна и една трета за удоволствие. Да. Ваканция. Луазир. И дали е електроенергия, дали е манджа, дали е къща, дали... Нали, всичко влиза в този бюджет. И сега, аз ще ви ужася, ако ви кажа, че една багета, нали... Хубавия франзела в България, да, се казва, ами тя се увеличи 7 пъти и половина. Сега струва евро и 20. На един хляб. Обаче има други неща, които съм сигурен, че поевтиняха. И да. Може би енергията. Да, ние сме се вцепили в кафето. Значи, кафето и хляба, и млекото. Тук всеки старите хора мислят за млекце и за хляб. Ами не става така. Ще ви... оплаша още малко, защото истината трябва да бъде казана, нали? Няма смисъл да се лъжеме. И тази истина е, че този лев сегашния е надценен. Той е надценен защо? Защото отначало беше роден, беше завързан за Deutschmark. Mm-hmm. След това е вързан за еврото. Обаче, преди 20 години стана това нещо. От 20 години до сега. Инфлацията в Германия няма нищо общо с инфлацията в България. Стойността на монетата не може да тича с друга монета, защото някакъв министър е решил. Тя отговаря на икономическото развитие. Какво става в страната? Инфлацията в България не е тази на еврото. Затварям скобата. Ясно, ние, тъй като имаме лош спомен от една деноминация, когато паднаха трите нули и когато повишнаха... При всички български смени на пари, народът е бил измамен. Точно, за това става въпрос. Професор, вие какво смятате? Смяна, така се каже, народът настръхваше. Умяна на пари в България, народът настръхва. Аз съм свидетел. Ви подигнахте въпроса, какво е станало във Франция при въвеждане на еврото, дали имало такива неблагоприятни последици, каквито очакваме ние. Психологически бих казал по-точно, да. Да, сега... нашия именит събеседник беше много деликатен и не искаше да изтъкне предимството на Франция в това отношение. Във Франция обикновено финансовите проблеми на държавата се разрешават от френски финансисти. И във Франция няма голяма липса от изтъкнати именити и добри
френски финансисти, които имат предвид изключително интересите, финансовите интереси на своята държава. Ние не сме в това положение. Ние ту викаме Стив Ханки, за да ни даде да, ум. Да, ту се услушваме на друга. Ту пък го псуваме и му казваме, той нищо не разбира. Ама не, сега, не, аз го чета и се ужасявам. Ние нямаме собствен изграден финансов елит, който да е настроен, айде да кажа, не националистично, понеже нали, тая е лоша дума, но да бъде патриотично настроен. Ясно, благодаря ви новините, ако обичате.